Някакъв проблем, няма какво да оцветявам с чисто бели листа. Хайде да видим, да пак покажем вълшебните думички, да видим дали ще се получи някакво. Вие вярвате ли във вълшебство между? Да! Добре. Хайде да кажем вълшебните думички, да видим дали ще се получи някакво вълшебство. 3-4. Абракадабра, симсаладин! Сега, който има рожден ден, трябва да чукне 3 пъти така по книжката, за да проработи вълшебството. Да видим сега какво е станало. Успяхме! Имаме вече какво да оцветяваме. Само, че понеже нямаме време да оцветяваме цялата книжка, сега. Хайде да пробвам още веднъж да видим дали ще успеем да оцветим. 3-4. Абракадабра, симсаладин! Вижте колко бързо книжката се оцвети. Не се. Не е ли? Не. Някой не е казал думичките. Всички ли ги казахме? Да. Аз не съм ти казала. Еми, сигурно за това. Хайде от начало. 3-4. Абракадабра, симсаладин! Чакайте, че аз се притесних вече сега да видим какво ще стане. Успяхме. Добре. Сега следващия фокус с карти. Ми казахте, че обичате фокуси с карти. Показвам ви го и след това ви разкривам тайната. Съгласни? Да. 2 карти. Черна, четворка, за по-кратко черна и червена. Ай така? Да. Сега гледайте внимателно, аз ще ви го питам. Ако сложим червената карта зад гърба си, логично коя карта ще остане тук? Черна. Черната, нали? Да. Само, че знаете ли какво се получи, ако чукнем така с крика? Хоп! Черната карта се появи зад гърба ми, пък на нейно място дойде червената. Искате ли да ви науча как се прави? Да. Добре.